Световната купа по спорт на акробатика официално стартира днес в столичната зала Асикс Арена. Заради рестрикциите, свързани с пандемията от коронавирус, престижното състезание се провежда без публика. Около 300 състезатели от 11 държави участват на преварата, която включва Световна купа за мъже и жени и международен турнир за младежи, юноши и деца. В днешния ден всички акробатични видове представят своята темпова композиция, а малките играят балансова комбинация. На официалния подиум ще излязат двата ни най-добри вида смесени двойки и тройки жени, като това е първото голямо състезание за елита в акробатиката от една година и два месеца. В София са акробати от Русия, Украина, Казахстан, Израел, Италия, Германия, Испания, Беларус, Белгия, Азербайджан и България. Франция отпадна заради контузия в тима, а Великобритания не пристигна заради положителни тестове за коронавирус. Световната купа ще приключи в неделния ден с финалите при мъжете и жените. За медали от българска страна се борят смесената ни двойка Марията Костадинова, двукратна олимпийска шампионка за младежи, и нейният партньор Теодор Великов. В категорията тройки жени състезават Анна Якова, Йоана Джунева и Антуанета Манасиева. Джунева участва въпреки, че е скъсала предни кръстни връзки на коляното. Тя обаче ще се подложи на хирургическа интервенция чак след края на световното първенство в Швейцария, което е в началото на месец юли.